Дами и господа, годишната награда за радиопредаване се присъжда на Радио Пловдив за проекта «Мечтата и реалността заедно». Моля носителят на наградата или негов представител да заповяда на сцена. Марин Данев, главен редактор на Радио Пловдив. Благодаря. Тази награда е доказателство, че разговорът за култура е винаги интересен и съдържателен. И разбира се, винаги навременен. И най-малкото за това, защото културата и общественото радио създават, съхраняват, пазят и пренасят ценности през пространството и времето. В този смисъл искам да кажа, че тези ценности са нашата инвестиция в онази почтенност и онзи морал, които, ако успяваме да съхраним и да принасяме напред, ще направят живота ни по-добър и по-смислен. Благодаря ви от името на Радио Пловдив и както напоследък от месеци казваме, нека да бъде.